тук вече е игнориран човешкия фактор и е отнета възможността на всеки един пункт да въвежда ръчно тези данни. Тези данни от всеки един уред се предават директно в системата, която пристига в автомобилна администрация и нали се сеща, че хиляда и нещо си пункта предават едновременно информация и някой трябва специално да следи да манипулира информацията на някой си пункт, което е нелепо, меко казвам. Тук корупция няма как да има, тук говорим вече за контрол и управление на качеството и това е видно от данните. А може ли да се закачи друга кола? Не може да се закачи друга кола, тъй като има видеонаблюдение, което също е в реално време. Да, по-скоро се вкарат абсолютно всички данни на автомобила. Вече тук говорим за доста сериозно развита на фантазия на такъв, който иска отново да злоупотреби, но вярвам, че така, отговорността на пунктовете, отговорността на механиците, които извършват тази дейност, няма как това да бъде допуснато. Вече има прецизност на годишния технически преглед, има много по-голяма сигурност и ние може да кажем с така високо вдигната глава, че в определен период след време това по някакъв начин ще подобри пътната безопасност и ще намали травматизма в пътищата, тъй като това е голямата цел на България, на Европа. Нулев процент на пътни транспортни произшествия, разбира се, състоянието на автомобилите е един от компонента, които причиняват всъщност пътни транспортни произшествия. Сега относно изискванията и стойностите, които са въведени от Европейската комисия, това е директива, по която ние по никакъв начин не може да променяме стойности, тъй като са категоризирани три групи автомобили, които преминават през годишен технически преглед. Първата група е допуска се автомобила при незначителни проблеми. Там преминаваш с забележки, но преминаваш техническия преглед, ако има такива, разбира се. И определени забележки, които допускат временно преминаване през технически преглед, това са значителни проблеми, за които имаш период от 14 дни в момента да отстраниш тези проблеми и след 14 дни, до 14 дни трябва да се явиш отново на годишен технически преглед, за да удостовери пункта, че всичко, което е констатирано при първичния преглед е премахнато или подобрено. И последната група, това са автомобилите, които застрашават изцяло безопасността на движението и разбира се околната среда, това са автомобилите, които се опасни, категория опасни. В тази категория обаче попадат и автомобилите, които имат лоши показатели на изгорелите газове. Тъй като тук трябва да разделим ясно критериите за пътната безопасност на две. Ако приемем, че пряко, което застрашава пътната безопасност, да речем неизправна спирачна система, неизправно окачване, луфтове по кормилна уредба и така нататък, това са фактори, които застрашават пряко безопасността на движението, тъй като всеки един момент автомобила може да получи повреда по време на движение и да предизвика ПТП, не дай си Боже да убие човек. Докато с изгорелите газове това е непряко опасно за безопасността на движението, тъй като застрашава околната среда. Това, което ние можем да направим като гъвкавост, е да класифицираме конкретно тези автомобили, които са с лоши показатели в средната категория и да дадем време, може да бъде увеличено от 14, да речем, в момента това ще направи работната група, от 14 до 30 дни, тези автомобили да имат така толеранса или времето от тези дни, които казах, да отстрани проблема, което пък казвам, ако си мислят хората, че отдавайки тези дни проблема ще бъде решен от само себе си, не. По-скоро проблемите тук идват от една страна, да речем, от некачествено гориво и от друга страна от лоша поддръжка на автомобила, тъй като добре, аз съм съгласен, че автомобилният парк в България е доста стар, което не ни ограничава от това да изпълняваме своето задължение, да правим добра поддръжка и така да се подхождаме отговорно към автомобила, който използваме всеки ден. Тъй като, да речем, автомобил, давам ви пример, който е на около 400 000 км пробег и така се отнася доста предупрежително в годините от към поддръжка на двигател, ходова час и трансмисия, означава, че двигателят е силно износен и когато не си навреме така се грижил и не си спазвал конкретно изискванията на производителя да поддържаш този двигател, доста скъпо ще излезе накрая, за да възстановиш през тези 15 или 30 дни състоянието на двигателя, за да покаже тук в пункта стойности, които са по изискване на директивата. Но въпреки всичко, ние сме съгласни на това да направим тази квалификация от опасни тези автомобили, да ги
прехвърлим в средната категория значителни, да дадем още един шанс, въпреки пак казвам, че данните от статистиката на преминалите автомобили сочат друго. Процента, пак казвам, процента на временно допуснати автомобили в момента е 1,4. Да речем на 127 000 приблизително преминали автомобила и тези, които не са допуснати, са 0,14. Нали разбирате, че това, тук думата хаос, която така всички медии използваха в пунктите, хаос няма никакъв. Просто заработи системата за качество и игнорирахме човешкия фактор и манипулацията на данни да се въвежда ръчно. Какъв процент от автомобилите, които минават през вас, не успяват да получат тази награда? А по отношение на бензиновите автомобили, може би около 3-4% от автомобилите.